И като говорим за това, крадците стават все по-брутални. Сега само по нова, кадри от обири на домове в луксозни жилищни комплекси, които разкриват наглостта на обирджиите за най-фрапиращите случаи. Вероника Димитрова. Традиционно домовете ни стават лесна мишена за крадците, именно около празниците, когато всички ние пътуваме. Оказва се обаче, че нито охранителните камери, нито скъпите ключалки, врати и дограми са достатъчна защита. От началото на годината само в София са извършени над 2000 домови кражби. Силно уязвими са търговците. Обирите в магазини са 3547. Брутален обир в богат столичен квартал. Крадци разбиват врата с така наречения кози крак. Друг случай. Отново в луксозна къща. Обирджиите избиват цялата врата, но не с инструменти, а с ритници. След 10 секунди изнасят техниката. При най-бруталните случаи режат катинари с флекс. Там спасения няма, признава Андрей, който е ключар. Това са такива много крайни изломове, че на жилищен блок малко вероятно да може по този начин да се отваря. Професионалистите опитват да отключват, да не дигат шум. Професионалните обирджии са промъквали през прозорците. В 90% от случаите са една обикновена отверка и вратата или прозореца, независимо каква е дограмата, ако ще е най-дебелия профил, той се отваря без проблем. Виждате, на тази снимка няма кътче от 5 см, където не е вкаран кози крак. Крадците не се плашили и от охранителните камери. Лесно заглушавали алармите. Човека страда така от мания за сигурност. В къщата имаше 18 скрити камери, обир заснет като по учебник. Само че какво от това? Семейството празнува рождения ден на детето си, втория етаж е старашен. Ако алармената система е заглушена? Ами ако е заглушена, няма да дойде сигнал при нас. Затова експертите съветват да не държим ценностите си вкъщи. Ами тук превенцията е тези тип касови да се заменят с патронни брави, високо ниво на сигурност. Това гаранция ли е спирали крадците? 100% гаранция не е. Това е функцията на тези ключалки да забави максимално дълго крадеца, докато опитва да проникне, така че да го види някой или да дойде сот, ако има сот. За новините на нова, Вероника Димитрова.